Предлагаме и самозалепващи тапети. Сега ще ви ги покажа. Имаме голяма наличност. Както може да видите, много различни модели. Размерът е 2,80 на 1,20, като има 12 бройки в един кашон. И между другото в това видео мога да ви предоставя и отстъпка на кашон. Само не се обадете. Така че продължавам да ви показвам различни модели. Може да видите такива, които са имитация на травертин, на мрамор, травертин и всякакви модели. И искам да обърна внимание и на моделите 2026, които са триизмерни, имат релеф. Може да чуете. Така че изключително красиви и бързи решения. Ето има и друг цвят. Мога до утре да ви показвам, тъй като наличността е голяма. Ако искаш бърз и качествен ремонт, последвай ни.